отбраната. 120 души се събраха на парти след 22 часа в ресторанта на хотелски комплекс край Поморие. И от кога сте тук? От снощи, но... Вечеряхме си в стаята и си легнахме рано. Колко заразен и смъртоносен е новият вариант на COVID-19? Преди влизаха 100 в болница, сега ще влизат 170. И досещате се, че много бързо ще се запълни болничния капацитет. Да. Около 3000 задържани след протестите в подкрепа на руския опозиционен лидер Алексей Навални. Международната общност с остра реакция. Един от най-издирваните престъпници в света, заловен на летището в Амстердам. Здравейте, особените новини по света и у нас. Още един случай на грубо нарушение на противоепидемичните мерки. Този път сюжетът е от поморийското село Медово. Парти събра 120 души в ресторанта на хотелски комплекс, който е работил след 22 часа. Повече за акцията на полицията снощи от репортера ни Давид Сукнаров. Добър ден! Здравейте, това е хотелският комплекс, където до късно с нощи, до към 23.30 часа се е вихрел купонът, който обаче е прекъснат от изненадваща съвместна проверка на полицията и инспектори от РЗИ Бургас. За работещото заведение в този час управителят на комплекса обяснил пред органите на реда, че става въпрос за изхранването на гостите и към момента полицията проверява колко точно души са били в заведението през вечерта. Дали всички са били гости на хотела в действителност, както и дали е било спазено това да не е бил капацитетът запълнен на над 50% в заведението. В момента органите на реда проверяват всички автомобили, които излизат или влизат в хотелският комплекс. А всички хора, които открихме днес тук, отричат да са присъствали на купонът. Вижте още. Не знам, не съм била в ресторанта с нощи. И от кога сте тук? От снощи, но аз... Вечеряхте? Вечеряхме си в стаята и си легнахме рано. Не съм била тук. Нямам представа никога. С нощи имало проверки тук? Нямам представа. И бяхте ли на вечеря? Не. Работи се заведението. Нищо не знам за въпроса. Съжалявам. Предстои на собственикът на комплекса да му бъде наложена глоба до 2000 лева, а на нарушителите, гостите, санкцията е от 300 до 1000 лева. Благодаря ти за тази информация, Давид Сукнаров. А още за готовността на ресторантьорите у нас да протестират и за демонстративното отваряне на заведения в Чехия, очаквайте след малко в емисията. Министър-председателя Бойко Борисов и днес настоя за позиция на президента Румен Радев по отношение на задържането на Алексей Навални. Коментира, че отговорът на държавния глава на вчерашния му призив да каже какво мисли за ареста на руския опозиционен лидер е бил остър и е изчерпал всичко друго, но не и позиция. Премиерът Борисов коментира, че в казаното от държавния глава вчера отново не е чул позиция за Навални. С нищо не съм го засегнал, за да може така остро да отговаря, освен да каже позицията си. Това е държавният ни глава, най-висшата инстанция. Да, не, няма да му се кара толкова. Не е страшно. Борисов припомни позицията на правителството за Навални и коментира част от вчерашното твърдение в отговора на президента, че Борисов не се бил трогнал от отравянето на Емилиан Гебрев. А нашата позиция на евроатлантическата демократична общност е да бъде освободен. Не чух позиция и по изгонените руски дипломати. Мисля над 6. Когато говори за Гебрев. А с службите в Великобритания ние много работим по тази тема. И тези, които минаха тогава, са обявени за персона на град. Ти речи, там се свършили всичко. Борисов смята, че когато са нарушени ценности, трябва да има позиция. И това не значи, че ние разваляме отношенията си с Руската федерация. Да, вътрешна работа. Вътрешна работа е безспорно
Но ние, когато провеждаме избори, защо каним наблюдатели от други страни да наблюдават изборите, за да бъдат абсолютно сигурни всички, че са честни, прозрачни и ясни. Коментарът Борисов направи при посещението си в Националния координационен център в МОСВ за контрол върху незаконния внос на отпадъци, наблюдение на язовирите и въздуха. Премиерът поиска от екоминистъра да изготви справка за всички нерегламентирани сметища в страната. И да вземем, за да имаме едни пари, да пратиме да ги изчистят един път завинаги и после вече контрола да бъде жесток. Борисов смята, че изхвърлянето на отпадъци на нерегламентираните места трябва да се разследва като престъпление. Той изтъкна, че санкции ще бъдат налагани на всички, включително и на кметовете на съответните общини, които не упражняват контрол. И още по случая Навални сега, международната общност осъди задържането на привърженици на руския опозиционен лидер Алексей Навални. Европейски държави настояват за нови санкции срещу Москва. Според различни информации, при вчерашните протести са били арестувани около 3000 души. Демонстрации в подкрепа на Навални имаше в около 70 руски града. Участвали са над 40 000 души. Денят в подкрепа на Навални завърши с масови протести и масови арести в Русия. Сред задържаните има и около 70 непълнолетни. Тази сутрин непълнолетните са били освободени. В ареста обаче остават много от привържениците на Алексей Навални. Правозащитни организации разпространиха кадри на насилие от демонстрациите. Това видео предизвика бурни реакции в социалните мрежи. Руските власти обявиха демонстрациите за незаконни. Заради пандемията в страната са забранени масовите събирания. Понеделник външните министри от Европейския съюз ще обсъдят нови санкции срещу Москва заради ареста на Навални и негови привърженици. Администрацията на новия американски президент също реагира на случващото се в Москва. От Държавния департамент осъдиха насилието и призоваха за безусловно освобождаване на Навални. Британският външен министър призова руското правителство да спазва задълженията си за защита на правата на човека, поети към международните организации. Канада също изрази загриженост за случващото се в Русия и призова руските власти да освободят незабавно арестуваните. Картината на разпространение на COVID у нас показва, само 4 случая на заразени медици са регистрирани през изминалото денонощие, сочат данните на един информационен портал. Това е сериозен спад на заразени медицински служители за ден. Общо новите случаи на коронавируса са 266 при направени 4479 теста. Положителните проби са 5,9% от изследваните. През последното денонощие са вакцинирани 18 души и така общият им брой става 26109. А 4610 имат поставени 2 дози от ваксината. 8 за сега остават случаите на българи с нови английски вариант на COVID-19, но със сигурност ще има и други. Това каза в денят започва с Георги Любенов, доцент Любомира Николаева Гломб от Националния център за заразни и паразитни болести. Вариантът е по-заразен, но не е по-смъртоносен от медицинска гледна точка, каза доцент Гломб. От политическа е по-смъртоносен, защото има опасност болниците да се препълнят. Новият вариант се закача по-лесно и така се натрупва в по-голямо количество в носоглътката. Когато си заразен с повече вирус, той ще изкашляш повече вирус, обяснява доцент Николаева Гломб. Така ще се заразят повече хора. Преди влизаха 100 в болница, сега ще влизат 170. И досещате се, че много бързо ще се запълни болничния капацитет. Да. Тя обясни, че дори да се затворят границите, новият вариант ще дойде у нас и скоро носителите му няма да са само 8. Той заразява 70% повече. Тогава трябва ли да се разхлабват мерките? Трябва ни 70% повече, а хубаво би било 2 пъти повече дисциплина и съобразяване с околната. Вируса ще ни научи. Ако разхлабим прекомерно, той просто много бързо ще ни върне в коловоза. И пак ще си върнем стари мерки. И двете разрешени у нас ваксини неутрализират успешно новия вариант. Бързото вакциниране на хората би ограничило мутациите на вируса, каза още доцент Николаева Гломб. Тя смята, че твърде много се преекспонират производствените проблеми, свързани с ваксините. Въпрос на месеце в България да има достатъчно. Важното е да преборим тези 45% скептици по отношение на ваксини. Ако останат 45% от населението непреболедували и невакцинирани,
това ще позволи на вируса да си се вихри. Доцент Николаева Глон развенча и митовете, че заради новия вирус трябват по-висок клас маски. Най-подходящи остават обикновените хирургични маски, които да се сменят по 3-4 пъти на ден. Собственици на заведения от цялата страна са в готовност да се включат в националния протест, след като стана ясно, че отново няма да отворят на 1 февруари. Ресторантьори от Варна обявиха днес, че ще се присъединят към колегите си на 27 януари. Какви са аргументите им? Петър Дойкински е на пряката ни линия с подробностите. Добър ден! Добър ден, да. Собствениците на заведения искат отново да започнат да работят и то от началото на следващия месец. Причината е, че повечето от тях са на ръба на фалита заради продължителното затваряне на техните обекти и заради наложените ограничителни мерки. Всички тези обстоятелства ще изкарат собствениците на заведения на улицата на 27 януари. Какви ще са основните им искания в националния протест, ще ни каже Радослав Авджиев, който е собственик на кафе-бар в Варна. Добър ден! Добър ден! Приятно ми е. Казвам се Радослав Авджиев, собственик и управител съм на кафе-бар Амбрела в град Варна. Така, нашето искане единствено, реално погледнато, е да ни оставят да работим. Да отворим заедно с всички останали, защото, както сам споменахте, вече сме на ръба. Персоналите на почти всички заведения, и то не само във Варна, и всички хора, които са заети в този бранш, стоят без доходи, някои вече 6 месеца за 2020 година, други като нас по 4 месеца. Чакат се някакви помощи, чакат се някакви пари. Хиляда пъти се каза, че ще бъдат изплатени. Първо беше до празниците, за да имат хората пари по празниците. Нищо не се случи. После беше началото на януари, средата на януари. Ето в момента имаме ги данните от 42 000 човека, които са заети в този бранш. Някакви помощи от тези по програмата Запазиме са получили 16 000 човека, под 50%. Вие кандидатствахте ли по програмата Запазиме? По програмата Запазиме не съм кандидатствал, тъй като се наложи да съкратя хората, с които работих, и поради несигурността, дори и когато отворим, както казах, искаме да е на 4-ти заедно с всички останали, ще започна да работя сам в момента, докато не съм сигурен, че мога да се грижа за хората, които ще не има на работа. Добре, благодаря ви за разговора. Както чухте, сред основните искания на собственици на заведения да започнат да работят, и то по-скоро, според тях това е единственият начин да се спасят от фалит. Благодаря, Петър Дойкински от Варна, и към Чехия, където вече десетки ресторанти и барове в страната отвориха въпреки въведените строги мерки. Не закъсняе отговорът на властите. Срещу нарушителите са образувани дела за неспазване на забраните. Собствениците на заведения са заплашени от солидни глоби. Заведенията в Чехия са затворени от средата на октомври след рязко влошаване на епидемичната обстановка. Властите разрешиха само за кратко ресторантите и кафенетата да отворят преди Коледа. Представители на затворени бизнеси и активисти на Изправи се БГ протестират в момента пред Министерския съвет. Те настояват за оставката на правителството на вице-премиера Дончев, на министъра на икономиката и на социалния министър Деница Сачева заради неизплатени пари за малкия бизнес. Хора, останали без работа, се оплакаха, че не са получили помощта от по 24 лева на ден. Според Майя Манолова, председател на Изправи се БГ, са били изплатени между половин и 1 милион лева от обещаните 50 милиона. Изплатени са само веднъж 24 лева за 30 ноември. Пари за декември изобщо нямало, твърдят протестиращите. В петък в парламента социалният министър призна, че има забавяне на плащанията по програмата Запазиме, и каза, че всички пари ще бъдат изплатени до края на януари. Като причина за забавянето посочи огромния обем декларации и изгрешени данни в тях. От социалното министерство добавиха, че вече са изплатили над 6 милиона лева по тази програма. Помощи за пострадалите от земетресението в Хърватия ще отпътуват днес за градовете Загреб и Петриня. От базата в Панчарево на столичната дирекция аварийна помощ и превенция включваме Ростислава Генчева с подробности за благотворителната акция. Здравей! Добър ден! В благотворителната акция са се включили освен служителите на тази дирекция и Българския червен кръст и много частни български фирми. Тирът, който буквално замина преди минути, превозва печки, бойлери, строителни материали, храни, минерална вода и дезинфектанти. Вижте повече. Заедно с Българския червен кръст и с
директор на гражданска защита в Загреб. Ще бъде разтоварена едната част, където имаме бойлери и отоплителни уреди като радиатори. А останалата част, по-голямата част, ще бъде в Петрене, където носиме печки, строителни материали, дрехи, храни, вода, които са необходими за хората. Мисля, че в този момент най-важното за тези хора да им се помогне са с строителни материали. Благодаря ти, Ростислава Генчева, с подробности за благотворителната акция за пострадалите от земетресението в Хърватия. Към новините от Китай, където се провежда драматична операция по спасяване на миньори, които от две седмици са блокирани на 600 метра под земята. Инцидентът стана на 10 януари, когато взрив блокира 22 души в Златна мина. Все още не се знае причината за експлозията. През последните часове бяха спасени 11 души. Неясно обаче остава съдбата на 10 миньори. Те се намират в друг участък на мината. Знае се, че един миньор е починал предишните дни. При строги мерки срещу COVID-19 португалците избират президент. Страната е в извънредно положение от ноември, а преди седмица беше въведена карантина. Хората имат право да излязат навън само за да гласуват, да отидат на работа или да пазаруват. 13 000 души, сред които карантинираните, гласуваха от домовете си. За първи път в Португалия можеше да се гласува и предварително. 200 000 избиратели вече дадоха своя глас. Очакванията са за рекордно ниска избирателна активност. Според социологическите проучвания се очаква досегашният президент Марсело Рибело ди Соза от дясноцентристката социал-демократическа партия да бъде преизбран. Полицията в Нидерландия задържа най-издирвания престъпник на Азия. Це Чи Лоб, канадски гражданин от китайски произход, е сочен като предполагаемия бос на една от най-големите наркобанди в света. Твърди се, че той контролира азиатския наркопазар. Це Чи Лоб е сравняван с мексиканския наркобарон Ел Чапо. Задържането му е по искане на Австралия. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ, в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа на новините, приятен ден!